Ай, на 60 съм е въртял, тук нещо съм полудявал. Така, здравейте, моите хора! Бе! Започваме нова казино сесия. Днес какво ще правиме? Каквото искаме. Синотки! Провайдера Синот, Сайнът, не знам как се произнася между другото. Но аз съм си така зарибен са, има доста време бих казал. Та, някоя друга от тях, някоя друга подовка, някой друго скатерче прагматика, нещо е такова ще, смесенко някакво ще. Сега ще започна с някоя друга синотка и да видим какво ще бъде. От вас знаете какво се иска, между другото тази игра е лесничка, рядко плаща, но приятна е за хващане и за по-дебел бонус, за по-дебел скатер да хванеш, на по-дебел залог, чакай докато си оправя мисълта, на по-дебел залог да и хванеш скатер е сравнително приятен, но като плащане нищо особено не е. Абе ще видим какво ще стане. От лесен. Айде. От вас какво се иска? Да ми иска да палци, да пожелаете късмет. Нека да се случи нещо. Бейби. Айде бе, бейби. Айде бе, бейби. Айде бе, бейби. Айде бе, бейби. Браво бе, бейби. Така. Този по принцип е хубавия скатер. На мен е, мисля, че този е потенциала, другия няма особено потенциал. Бонуса, който е, не е особено потенциален. Но тук събираме множители. И сега, примерно, всяка стотинка ни дава глобален множител. Ама въпросът е, докато събереме глобалния множител, да има и линии, които малко не съществуват в момента. И мали, то няма и множител. Добре дошъл. И накрая всичките линии, парите, които сме изкарали от линиите, ни ги умножава по глобалния множител. Това е хубавото. Но нещо няма множител. 4 множител, той пари не сме изкарали кой знае какви. 110 лева по 4. А това е потенциалния бонус. Потенциално лев до момента 20x. Ма това е. Ще я дигна една нагоре, че тя обича по принцип. И дано фанем още един. Айде да и ти. Добре, пак не. Това е тъпичкия. Това не му се радваме особено. Тук избиранка. Избираш някаква сума. Тук от тези, растенията някаква сума ще се падне. После множите от 2, 3, 4 и това е цялата работа. Нищо, кой знае. Какво? Как 800 лева бе, брат? Това много бе. Хора, ние избрахме най-голямото. Айде поне 4. 2, 3, 4. Тоест 4, брат. Кое да вземеме? 4. Хора! Хора! Какво? Каква? Хора, знаете ли колко пъти съм хващал този бонус? Няма 10 множител тука. Хора, за първи път виждам, че аз си мислих, че 2, 3, 4 макса. Значи това ли е потенциалния бонус? Ай, стига бе, не може това да е потенциалния бонус. Хора, колкото пъти едното растение винаги ми е 2 множител, другия ми е 3 множител. Това е. Евентуално съм виждал 4. Даже не знаех, че има нагоре 10, брат. Хора, ние почнахме с тегляне, деца ви, какво говориш ти? И аз начало викам, тук, нали, влизаме така за някоя бонусчета и да има материал за клипа. То гледай какво стана, моля. Вземем да ударим някоя камбана, викам аз, тук има пари. Още 2 синотки бях влязал и двете нищо не дадоха, затова сменихме провайдера. Важното е, че първата даде. Даде ни баланси за игра и всичко е точно. Въпросът е, камбаните ще дават ли? Ребе. Не ще да напълни екрана. Добре, за първи камбани, мисля, че нормални, прилични. Нормални камбани. Нищо вау. Дай да одим на 50-ката. Тук на бавничко. Не бързаме. Браво, ма! Много обичаме така като стане. Много обичаме така като стане, човек. Така, айди на 50-ката. Първа вратка. Боц! Продължа. Браво, ма! Имаме 1000-ка. 1000-ка имаме. Продължава още 1000-ки фърлей, брат. Минорка една също няма да е лошо. Знаеме как... Добре, браво, минито е супер. Минорка една и съм супер доволен. Добре, 150, 3x, 3x. Не е така да е за масово 1x, като падат. Добре.
Да, тук пак 1x, докато кажеш ще почват. Ето едно е. Добре, браво, пак мини се едно. Те с камбани май трябва да платят, бе. Не приключвай. Добре. Кач пара е тоталката. Браво. Айди на десятка сме. Сега да дигам ли нагоре? 75 много дебеличко вече почва да влиза, да ви кажа. На 25 фанахме, на 50 фанахме. Това си е знак от всякъде. Дига и нагоре баца и самоли. Оп. Айде бе. Кой е краляна? Сливече? Ай, ма не съм аз. Не съм, защото нямаме петица. Хора, на 75 с Real Boost баци. Айде гръмни ми сега газа. Айде се... Не такива. Не по 1x, брат. Дебели камбанки. 15 също ни трябват. Не бе, брат, не приключвай. Добре, браво. Мислех, че ще ме приключи. Почти бях сигурен, защото последно време не знам при вас как е, но аз докато това на Real Boost прави ми 2 камбани допълнителни и ме приключва. Просто 15 камбани са ми супер абсурдни последно време. Добре. Колко още 3 камбани ни трябва за по 2? Няма, приключваш. Добре. Браво! 15 камбани. А, не, 14. Защо? Не станаха ли 15, бе, брат? Последна дай, няма една, бе, брат. Нервирах се много. 125 да видим. Иначе добре бяха. Значи на 25, на 50, на 75 фанахме. На 125, ако пак фанаме камбани, ще е наистина най-бати чудото вече. Някой път, ако сте пробвали, обича си. Наистина. Ма някой път, каквото си изкарал и къде дигнеш на по-дебелото, всичко се взема обратно. Тъй, че enjoy! Айде бе, брат! Добре. Само. Въпросът е. Минорка. Едно гранче поне, ако обичаш. Гранчето тук 125. Колко идва? 6000 лева ли е гранда? 6000 горе-долу го служи. Да. Едно гранче, брат. Една минорка. Абсолютно съм доволен. Камбани някакви. Каквито ще да са, брат. Какви... Добре. И едно X вземам. Мали то пак целият скрипт е, хора, едно X. Пак е едно X скрипт. Добре, мини. На 125 съм, гръмни ма нещо. Добре, браво. Браво, продължавай. Дай едно екранче да напълниме. Можеш. Продължавай. Давай. Ето я. Не приключвай. Добре, браво. Давай. Няма да приключваш. Вкарах си секси глас. Не е секси изобщо. Така е, продължавай, моля та. Екран пълен. Пълен. Добре, хора, сега как да отида на 250 лева? На всяка един даде камбани. Не знам. Някоя друга. Ама много е 250 хора. Бати как? Тие па-мале! Вие видяхте ли? Лудница, какви камбани вие видяхте ли? Ужас. Че нямаше пета. Айде вече не мога повече, разбери, нямам нерви. Между другото, за първи път ги цъкам на 250. Нямам нерви, хора, не мога толкова. Абсурд е това. Айде пак се включвам. Чакайте, че сега ще ви стане объркано и да ви вляза в обяснителен режим. След камбаните приключих сесията, защото естествено трябваше вече да излизам. Като изтеглих 10 и 5 оставих. В момента сме със 7. Докато бях на работа,
Тези 5 ги направих на 7, като една синотка ма дигна с 2 и нещо колко беше. И сега започваме с 7 отново. И общо взето това е. Абе имаме 10 000 тегляне и сме на 7 в момента и си продължаваме. Малко разпокъсан. Цял ден ще я снимам явно тази сесия, ама днеска е така. Няма как. Айде бе. Тук е не мой спирачка. Доживях. Буквално доживях. Хората играя за минимум 20 път. Това ми е първия хванат скатер. Първия. Наистина, тук положението е доживях. Направо не мога... Хайде бе. Дай ретригърни. Той ако даваш 10 върти, ще е страшен скатер сигурно. Дай го бе. Даже не знам какво прави скатера. Имам някаква идея какво може да прави. Сигурно ще се разпъващи лаудове, ама не съм много сигурен. Ми разпъват за друг път. А то може би нямаше линия. Мали, то нема никой. Бати простата игра, човек. Ви знаете ли колко пари съм набил на това нещо? О, той с множител, всичко е... По се множи... Хора... Туиш... Браво, ма! Хора, този гръмна! Браво, ма! Да. Айде, бе, да го видя пак, бе! Добре, те са лаудчета тука! Добре, браво! Така, ами какво говориш? Добре, тегля още един път, благодаря. Абе, има нещо в синотките днеска. Щом тази даде скатера, ви казвам, това ми беше най-трудната. Най-трудната ми е просто, изглежда супер елементарна, изглежда, че не би трябвало кой знае колко да е труден скатера, но не, трудничък е по принцип. Така. Дай да видим и тази ме сравнително по-от новите. Между другото, още не съм фащал скатер на нея. Да видим за какво иде реч. Дано е готин и дано е лесен. 10 изтеглиха, аз забравих. 10 изтеглихме още един път. Страхотни сме, уникални сме. Днеска 2 по 10, просто повече от добре. Нищо, че цял ден така я снимам тази сесия и я разигравам, но... Хайде. Браво! Така, хора, Book of Shadows, сванахме скатер. Много се вълнувам, като го фана това, между другото. Премиум. Айде, не попеца, премиум. Вале. Тук търсим най-силния символ винаги. Не търсим слаби, защото слабите са трудни също. Пък силните и те са трудни. Няма символ, който да е лесен тук. Тъй, че винаги трябва да ни е силен символа. Но не ми е като букова игра тази специална. Тази като и фана скатера е ми едно такова вълнуващо. Не ми е прямо като фана скатер на Олимпа и Версай. Скатер, като скатер. Докато тук ми е, знам, че има потенциалка. Знам, че има. Мога пада кеша. Да. Та и падна кеша, та ми падна уя. Направо това е положението. Още един, ако обичаш. Бе, огън сме, бе. Днеска 20к, просто какво говориш. Страхотна сесия се получи. Ако и на вас ви харесала, цъкнете палица нагоре за нея, абонирайте се за канала и естествено винаги цъкайте и камбанката. Внимавайте, не прекалявайте, винаги играйте разумно. И това бях аз. Да, Петров Слац. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Yeah, baby.